Модул деловодство в Плана Бизнес Клауд улеснява управлението на документи чрез автоматични процеси и ясно разпределени задачи. Системата осигурява пълна дигитализация на хартиения архив, така че важната информация да бъде достъпна навсякъде и по всяко време. Всеки документ преминава през автоматизирани етапи на обработка, от въвеждане до одобрение, а всички действия се проследяват в реално време. Деловодството на Плана Бизнес Клауд предлага и неограничено пространство за прикачане на документи, без притеснение за място или сигурност. Работете по-бързо, без хаос и грешки, с интелигентните решения за вашия бизнес от Плана.